Ще духаш? Как ще духаш? Айде, аз после ще запаря конфет. Айде, отдухай. Аре, чакай да стане. Айде. Чакай, дай, приближи го Чакай да direkt. кажа две думи. Добре, Кажи айде. къде душата. Ами аз се радвам много, че му обожихте. Ама повода не говориш, че ще правя. И нищо. Ще се разтреваш. Добре, добре. Няма да се тревожиш Да, сега. Такива снимки. Рождения ден. 90 години заветни. Макар че Да. последните Радвай се, че ги дочака. Да. Колкото откачиш се файда. благодаря много, че дойдохте. Трябва да дойдем, ще Ти дойдем. нали Айде, знаеш, духай. че Здравко и Чеф винаги идват на... Айде, хепи бърдей. Защо не додаха? Това не заради юбилея, ние си идваме всяка година. Айде. Ами не знаеме пък, че даже навършва точно. И как не знаете, бе? Това е Аз не знам 24-та точно. година. Айде, дядо. Знам го много добре. Духай. Духам ли? Духай. Трябва да съм. Ще може, Давай. ще може ли дръпни Я го се към нея, дръпни торта към надигни се, него. надигни се. Дръпни към него. Браво бе. Браво бе. Изведнъж ги издуха. Чакай сега. Цифрите ще паднат, бе. Той какво е? Я гледай дъщеря ти какви... Чакай обаче да видим. Не по-насилно. Има и кибрид. Си изгориш пръщата. Чакай. Който Дай да го видим. Кой е Верки? Не бе, не му казвай да го види. Някой друг няма ли запалка? Кибрид най-добре. Тото и кибрита, виж, тя, майко, това е изразходена клечка. Абе, ето бе, вземи там друг бе. Ти вече го виждаш, нали? Там на работа. Така. Ти май го виждаш. Вече Той е е добре. чест, виж какво е. Пляскай си, дядо, пляскай си, аплодисменти. Айде, браво. се усмихва. Еми да. Така трябва. Какво е такова? Не специално. Техника. Проверка. Нямаше. Едно време нямаше такива работи. Нямаше такива неща, ама сега има. Тя има всичко. Виж колко е красиво. Много красиво. Ти си остава, ти ни извадиш телефона и да го взимаш. Не, бе, те нали снимат? А? Те нали снимат? Виж ли, дядо, как се сменя цвета му? Да. Ама това го виждаш, нали? Виждам Браво. Огън виждаш. огън. Еми това е то. Що си огън? Браво. Браво. Айде, здравко и Браво.